я покажу всички от гитара на танцика. Хайде! Още 10 точки от германец от Кюс седмицата. И чека. А сега Ганчо Сърната ще измисли един кючек с зърната. Кючека ще бъде кръстен Кюс 7. За ямаковите, за най-мощната фамилия. И Кюс 7. Ti conia, chi sei? Penso di Я саме Васко! За най-силния мотор 500 конка! Иде! Чаката, една пара пристига 10 точки за вас, какви сте писата. Кюк седем! Е, кюк седем! Кюк седем! Кюк седем!
Още не са точки от маска ги усетицата. И чека да продължат. Спираме.